Здравейте хора, аз съм Крис и днес ще играем рънове на Binding of Isaac и ръна, който ще играе днес с Азазел. Той е, как да кажа, най-лесният герой поради бримстоуна и летенето, което го правят много добър. И аз с него почти всеки рън го довършвам до края. Защото няма значение колко пъти ще те ударят, защото имаш хелт, т.е. 3 черни сърца, мисля, че е предостатъчно. Сега. Първи бос, Duke of Lies. Добре, удряме 2 пъти. Нищо ново. Аз тук предпочитам повече да се оставя да ме удря, защото като ми вземат сърце пак пая димич. О, Curse of the Maze. Затова го мразя този. И това ми изкери тук ще играта. Защото това е number 1, което значи, че ще си презареждам бримстоуна свърбързо. Съжалявам, че не говоря толкова, но гледам да стана, да се съсредоточа върху играта. За което съжалявам, сигурно е скучно. Ей, тук превъртихме играта. Само трябва да намеря къде се самоубия. Сега ще ви кажа, когато умра, се прераждам като Джудас с адски много демидж. Сега тук ще си взема стинката. И сега тук си вземам Soul-Heart. И съм без Brimstone, но съм силен. Затова мисля, че този рън ще се получи. И ще играя за това.
Аз вече не летя. Диде. Това явно ще бъде. Докато се науча да играя, ще е това. Айди, чао от мен и с Богом.